В честа има! Штойнк! Не! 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 Три, две, едно! Живеем! Живеем! Йес! О, тук ни върза тежко! Тежка вързия, дами и господа! Абсолютна вързия! Тежка вързия на вързоп! Здравейте, приветствам ви в следващия епизод на Clash Royale, в който съм ви подготвил нещо много интересно. Ето тук долу, в инвентара, ето там. Виждате как се подава и пише Open на него, точно така. Това е легендарен чест, ще направим чест opening. Но преди това, шегувам се, направо отиваме и отваряме легендарния чест да видим какво има. Аз също нямам търпение да го отворя, така че цъкам. В честа има! Штойнк! Штойнк! Ice Wizard, Mike. Супер! Мога да си го апгрейднам, аз го ползвам супер много, така че съм супер доволен от този Ice Wizard. Така, дайте да си го апгрейднем още сега. 5 бона ли искаш, бе, мама? Много пара. Ще го апгрейднем веднага, що можем. Много се радвам, че имам две легендарни карти в тестето и то левел 2. Разбира се, надявах се най-много на... Най-много се радях на Electro Wizard, но Ice Wizard е прекрасно, защото ще е левел 2. Виждате, ще е с 4 демидж по-силен и с повече кръв с 10%, което според мен си е супер. С 10% е по-силен технически. Но сега, нека да направим един Witch Challenge. Да видим каква е наградата. Аха. Добре, да спечелим с... вещиците. Да видим сега. Нямам представа в какво се стои този чалендж. Дори не прочетох. Избираме карти. Обичайните неща. Ще взема спир гоблинчетата тук. Ще използвам Knight за танк. По-добре ми звучи. Graveyard. Искам да пробвам. Като карта не съм играл никога с Graveyard, искам да видя дали ще ми хареса в бъдеще. Ще гледам, се опитам, гледам повече в камерата, въпреки че съм далеч от телефона. Имам Tesla количка, която не съм играл до сега. Ето супер, ето го. Ice Wizard, който ни се падна. Той пич ни вика Good Luck. Ще му пожелавам добър късмет и ние. Екзекюшнер, супер, и с тази карта също не съм играл. Много ще ми е интересно да видя как ще се справя. О, имам и бандит. Това е супер! Да видим сега бандитката ще моли да... Е, това бомб тауър тук. Тежко го спаси. Да, обаче ще пробвам аз грейвярдията. Ето тук е така цък. Да видим дали елегантно ще набием някакъв демидж. Оу, стане неприятно. Стане неприятно, защото пусна Пол Райдер в този момент. Но все пак не набих малко демидж на кулата. Като за самостоятелна кула. Тя да се смята на карта, с която пробвахме да набием демидж. Но тестето ни е малко празничко от към офанзива. Ще трябва да гледа по-дефанзивно, по-скоро на някакъв тип контратаки. Това ще видим. Искам един бандит, тако дори от страна видим какво ще направи. Този теслик ще може да ги изпече. Гледам се спир гоблините. Да, без проблем. Супер, изяхме доста кръв с бандита в дясната част на кулата му. Мисля, че едно добро попадение. Сега един грейвяр, че набие поне още 200-300 демидж. И лека полека го сваляме. Ей, пак бомб кула, бе. И с тия бомб кули, бе. Не се справя. Обаче, готиното е, че почти успяхме да му свалим кулата. Още един грейвяр ни трябва и ще стане готино. Дай да пуснем и Knight, да направим една бавна атака, да видим какво ще стане с един екзекюшнер заедно с нашия бандит. Един Ice Wizard и един гоблин. Е така една тежка атак заформихме и пред това не пускам грейвяра от другата страна. Да видим какво ще се фура. Ще стане ли номера, който се опитвам да се боря кулата? Не, няма. Добре се пази пича. Обаче тук ще се формирам супер голям пуш. Ей, то бомб тауър ще ни разкаже горе тук. Но екзекюшнера от другата страна. Ще пробвам да тисна с екзекюшнера от дясно. Оп, супер! Грейвярд, заедно с екзекюшнера мисля, че му бутнахме лявата кула.
Супер! Взехме кулата. И той има 10 секунди, в които не трябва да издържим. Не! Не! 3, 2, 1. Живеем! Живеем! Йес! О, тук ни върза тежко! Тежка вързия, дами и господа! Тук няма да лъжа, абсолютна вързия. Тежка вързия на Верзоп се получи. Важното обаче, че правим една победа. Какво ще стане? Тук ще вземем... Which one time reward? Добре, 4 победи ни трябват. 2 победи, аха. Значи сега ако направим още една победа, ще спечелим... някаква вещица. Видим какво ще стане. Така, тук ще си игра с... Между другото, голем винаги съм искал да пробвам. Сега ще пробвам картите, които никога не съм играл. Fire Spirit ще взема за защита. Принц по-скоро или Ексбо. Аре Ексбо. Ексбо също не е карта, която играва често, така че ще ми дойде добре. Аре, и Lightning не играя Принц, но Запа винаги го ползвам. Искам да избягам от това, което играя по принцип. Да видим сега какво ще ми се падне. О, имам вещица този път. Чудесно. Ето, ще пусна с елегантно един ексбол, да се припомпва. Една веща ще плохна от тази страна, да защитя. Тя ще се справи с толкова стилен без проблем. И Fire Spirit тук да нагърма тоя Knight. Така, съвсем прецизно. Магиосник, вие сте магиосник. Ми пуснаха от друга страна. Така. Сега той ще атакуваме скелети. Като излезнат. А, прекрасно. Royal Giant, please. Арабе, Royal Giant. Много са ми скъпи картите. Бутаме принц. С нашия Royal Giant. Сега като нямам зап, дори тия скелети гледат какъв демич ми набият. Тук направих грешка с избор на картите си. Определено не съм доволен от картите, които избрах. Но сега ще пробвам атаката с голем. Ето Штоинг. Да видим сега, ако успея да пусна един Уидж до него и след това пусна един Лайтнинг. Струва ли се да пробвам да търгувам кулите тук? И да пробвам да задържа. Ще пробвам да задържа тази кула, че много трудно ще стане. Трябваше да пусна атака с голем, сега загубих възможността да атакувам заедно с него. Сега ще го откинат. А така не, че загубих кулата. Тук направих грешка в стратегията си. Да пуснем Lightning да му изтърбуши малко единиците. Лошо, имаме 60 секунди. Трябва да направим някаква тежка схема. Така, Royal Giant тук. Вещица. Ай, Fire Spirit да ги нагърмат и юнити. Добре. Пускам сега X-Ball отзад да прикрива. Да ги настрелва по-скоро. Да видим. Пускам Lightning-а. Спържим тежко. Не, няма да стане с тия единици, които имам. Избрах си лоши карти. Или просто може би не знам как да игра с тях по правилния начин. Но за 13 секунди не виждам какво ще ме спаси. Освен това голем да направим какви чудеса от храбро заедно с Fire Spirit, но това не виждам как се случи. 5, 4, 3, 2, 1 и първата ни загуба е да-да-да-да! Пара-ба-ба-па-ба! Станаш та-та-тоинг-та-тоинг! Общо взето това е работа-та-та-та! Нищо. Имаме право на още две загуби. Продължаваме напред. Този път ще си избера по-рационално тесте. Така. Graveyard. Ара ще си игра с барочето, гоблин барелнята. Арчерки за защита. Graveyard. Задължително. Много ми хареса картата. Ако ми се падне, ще се включа задължително в честа. Надявам се, чувам добре. Ими Baby Dracorione. Baby Dracorione. Ето тук Graveyard да пускам. Тук стана много добре. Тук стана много добре. Или пък не толкова върху, какво си мисля. Ще бием някакъв демич, управлявам.
Мисля, че припукахме малко демидж. 30% от кулата си, 30% от кулата. Ага, пускаме тия пичове. Не тия пичове. Да пускат скелетарионата. И стрели. Тук ми разцепи кулата тежко. О, няма да успея да справича на време. Лошичко. Но имам пъклен план, подготвен. Да видим дали ще се осъществи той. Така. Мисля, че сега, ако си направя нещата добре, ще му сваля кулата. Ако не измисля нещо гениално, това тече. О, не виждам да измисля нещо гениално, мисля, че направих. Или почти. Достатъчно добре, мисля, че се справихме тук. Така, сега. Пускам един уик. Тук. Заедно, а тия мускитарките са кофти. Така, ще ги настрелям със стрелите. Добре, те са вече на незначително кръв, ще дарат поведнъж. Обаче тия са проблем. Ето, тия са проблем. Ще трябва да пусна бейби дракона тук. Тия направо ми стърбушки всичко. Не, приключихме тежко. Тежко, тежко вица. Не се случи добре. Но има и такива моменти в тази игра. Садват ни тежко. Така. Аха. Добре. Печелиш вещици. Трябва да спечелим тия вещици. А, бандит, задължително. Много ми хареса тази карта. Екзекюшнър ми хареса повече от вещицата. Ето супер готин. Кенът за защита. Айде бе, много се бавиш бе, маме. Давай, пускай картите да играем. Да видим. Дарт е то биенал демидж. Опичага. Ще видим сега как ще измислим някаква атака. Тук пускаме екзекюшнър. Пускаме един бандит тежък, заедно с един дарт гоблин. Екзекюшнър вижте как ще му приплесне цялата атака тук. И ние ще му изтърбушим кулата в ляло. Е, това е супер кула атака. Ищите. Лека по лека ще я припукаме тази кула. Това електро уизард, колкото да ми харесва, няма какво да ми направи самичка. Толкова много кула, тук това ще му направя. Някакъв хил си пусна. Мизерни. Сега пускам един мортар тук да припомпва кулата от дясно през това време. Този път мисля, че доста хубава атака се готвихме. О, някой се включи да ни наблюдава. Спокой, пичага, ще видиш и клип. Така, пускам Уич. Уич ми беше един от любимите юнити преди това. В началото, като Тошко започва да играе, заедно с Великана, помните. Така, сега си подготвяме с кромата тачка. Тук е един екзекюшнър, който сега ще ги припука с един удар. Отцък. Спусна с ним бандит зад него. Спусна един дарт гоблин с тях. Той електро уизард ще бъде приплеснат. И сега такова е припукваме и не. С добре позната ни стратегия. Цак. Правилно. Разгонихме фобията на топ чага. Никакъв проблем с тежките гоблиня и гоблин барела стават чудеси. Мама ми е чудесия. Може и тъкмо си мисля, че ще ни припреснат три поредни пъти, ще приключим чаленджа, но мисля, че поне първата карта ще я вземем някак си. Особено с този екзекюшнър, мисля да го включа в тестеца си. Не знам дали ми се е паднал, но е супер готин. Ей, тол хил на Royal Giant е тежък. Ма ще си приготвя армията. Ще се пусна сега един уич с моите пичаги. Да служи за AOE damage. И барел ще пусна тук да припомпа. И виждате електро уизарда го ланшотваме. Още един екзекюшнър. И мисля, че това е края на нашата игра. Тая база приключи. И е изкъртихме. Браво, това е супер хубав дек. Даже би го тествал и в равна битка. Мисля, че е много добре. Междуто много ви благодаря за дековете, които ми предлагате в миналия епизод, който качихме вчера. Задължително ще му обърна внимание и ще се опитам да ги приложа. Какво стана са? Аз взехме един уич. Аха, то ти е целият чалендж да събираме уични. Тук колко ще вземем? Тук ще вземем един. А, омага. Това е цялата техника.
правим го и после ще получаваме някакви рандъм карти. Добре. Гоблините тук ми ще са по-добрия избор за мен. Балонеца бих тествал. Уичовицата или Уизарта. Уизард бих тествал. Да ги замразявам. Аре ще ги замразявам. Ще ги замразявам, няма ги тро. Капа 1-2-3. Никичи 2017. Права го. Така. О, логовица. Супер. Дайте направим една тук. Една готова логовица да пуснем. Ако ни сложи някакви наземни единици, които да си пази. Сериозно ли поезда ще пуснеш? Това ли си, което мога направиш? Добре. Перфектно. Перфекто. Още в първите секунди това му взехме половината кръв. Така. Добре, подготвям си тук аз. Защита е също великанец. И пускам батъл рам от дясно. Мисля, че това ще ни свърши прекрасна работа. Бам! Батъл рамеца. Пускам гоблини. И когато дясно е припукано. Мисля, че се стабилизираме вече. Рейдинг лок. Да не се комбинират уича с този пич. Уича с пича. Цак. Уича доста демичен и натреска. Но взехме цяла кула и смятам, че сме доста добре с играта за момента. Така, сега вижте една тактика от затвора, която се опитам да приложа. Гледал съм я, виждал съм, но няма. Сега балона е 5 точки, това е 4, значи ни трябва 9 де факто. Правим ето така, правим ето така. Ще стана ли магията? О! О! Ще стана ли? Ще удариш ли веднъж? Yes! Айде Уизард. Сега ще ни изкърти кулата заради така да си направя газерите според мен. Стана готина атака, така че. Не ме е яд толкова много. Ще един лог да ги свърна тия. Довиждане. О, тук стана жълто напечено. Гледа, ако, са, ако заради тази газарска атака, която иска да си направя така, загуба целия матч. Направо ще се самоизям. Ще се самоизколя, ще се самоизбес. Аз загубих цялата битка, за да си направя газарска атака. Е, това е. Дори не беше толкова ефективно, колкото си мислеше. Това е положението, като съм много тарикат, получавам 240 пара, 4 спир гоблиня, еликсир колекня. Туито! Така, фенохме, но такъв е животеца. Важното е, че изкъртихме, изкорубихме Legendary честа, имаме Ice Wizard ниво 2. Фелнахме малко чаленджа, за съжаление, но случват се тия работи, важно че опитахме и ще видим какво ще стане в следващия епизод. Аз бях Ники Чено и ще се видим отново в следващия епизод. Чао, чао!